Един въпрос извън жребия. Всичко наред ли е около Левски преди матча с Славия, преди финансово? И финансово обезпечили сме провеждането на матча. За съжаление пак без публика, което ни решава определени приходи. Но организацията при такива матчове е много по-опростена. Хората, които могат да присъстват в служебни списъци, отредени от Футболния съюз, и другата организация сме си я направили. Така че за матча със Славия остава да се представим добре, да проведиме, защото с този отбор е много ще спомня. Играчите на Левски мислят ли за невзети заплати по време на този матч? Ими да се надяваме, че няма да мислят. За момента може би мислят още.